И здравейте хора, ви отново сте ShadowMV и ще заснем второто ни видео на поредицата. Играем различни игри. Второто видео, както виждате, е Fortnite. С моя колега сме тук отново. Нека да се представи. Здравейте хора. Здравейте. И в момента ще играем отново Fortnite. Не отново. Да, Fortnite не сме играли до сега, мисля. Да, това не е първото видео на Fortnite. И отново повтаряме всяко видео, ако искате да снимаме някаква друга игра, предложете някаква игра, която искате да снимаме и ние ще я направим. И ние ще направим такова видео как се снима на играта. И сега нека да започнем с Fortnite. В момент само преди да започнем с всичко, само да ви покажа локъра. Тази кирка ми я гифнаха. Иначе тук имам. Аз съм дефолт аккаунт, както виждате, нямам скинове. Но това не пречи. Тук имам някакви чанти, но не ги ползвам. Тук контрел имам тези. Танци нямам. Тук рапове то използвам. Може би ще използваме то всъщност. И като е дефолт, те си мислят, че е слаб, просто той си изгуби акаунта, иначе... И няма значение това. Този лодич скрин ползвам. Имам тези лодич скринове. Акаунтът ми е нещо от сорта на 3 сезона. Този чаптър е. И сега нека започваме с малко загрявка, малко на Zero Build, защото иначе ще играем на Diamond 3. А на Zero Build ще играем просто на Diamond 1, ще е много по-лесно. Ето Diamond 1 ще играем на Zero Build, на 69% съм, както знаете. И в момента продължаваме да играем играта. Вие не забравяйте да се абонирате, ако това видео ви хареса. И да чукнете лайк бутона. Също така може да се абонирате и ако не сте лайкнали и другите видеа, ако ви кефат. Искаш да играм с този скин? О, да, това е банан. Това преди ми беше един от любимите скинове. Този Agent P. Аз го нямам в момента, той може би го има. Един банан, къде е в костюм. Не, няма го. Няма го. Той беше от Battle Pass на сезон Chapter 2, сезон 2. Май, ако не се лъжа. И тук има някакви танци в шопа. Ако не чувате нищо от нашата игра, това е защото... О, има аура! Аурата е готин скин. О, да. И... Аз не мога да. Няма достатъчно. Ако се чудите отново защо не чувате играта или аудиото от играта, още не сме измислили как да го свършим, но за сега мисля, че така е добре, защото се вижда само геймплея и ние просто не спираме да говорим, което май е по-добре. Не е по-добре, трябва да се чува и играта, естествено. Но сега ние сме малки креатори, както знаете, и за напред ще го подобрим това. Няма да останем винаги така, защото просто не е хубаво. И разсипах нещо. И отцапах и стана гадно. Само да го събера. И продължаваме. Събрах го много бързо. Разсипах си на малко спада, който не ми допада. Ще го спадаш някога. Но няма значение. Ще го спадаш с първо и готово. Тия шегички ще спомням, които беха окей. Ама първо... На Zero Build сме, нали? Да, така че да се качваме тук. Да. По-губим на по-почеря. Да. До сега сме нямали видео на Fortnite. Имахме 3 на Boxroot, на Roblox, гейм от вътре Boxroot. Вие ако не сте гледали, може да ги гледате. И да лайкнете бутона. И да счупите лайк бутона, ако искате. И може да се абонирате за канал, ако не сте се абонирали още. И защото това не е първото видео на Fortnite, да ви кажем, това не е любимата скала в цялата игра. Не в цялата игра, но за сезона това не е любимата скала и любимата локация. Аз скочи тук и почва да... Той скача на тета по-ниската и след това от гъбите идва на мен. Да, който е много добър стреля, ако някой ми скочи това, вземете първо оръжието,
Найс. Може да играете с вашето долу да скачате така. Много добра локация е това и като цяло местенце, защото ако ви се падне Shockwave и правите това, и както виждате вече сте долу и се хилвате, тези други точки някои не са паднали даже. Което е много добре. Сега ще се Shockwave нагоре, за да щупа тавана. Той колегата тук вече обида съндъците. И както виждате, имам още Shockwave. SMG-то няма го взимам. Те вече са при сейфа, затова винаги ще отидем. Много бързо ще отидем. Че аз съм купа. Няма нищо. Колегата трябва да дойде много бързо. Моля те, колега. Едно тук съм, но ти много бързаш. А ти още си долу ли, човек? Да, долу съм. Един почти кракнат. Надявам се да не са взели лошо оръжие. Чакай, че тук това се затвори. Ще само Опа, 60. 20-30 дет. Зад нас ботовете ни стрелят. Има рокет, човек. Лей, 99 не умря, той е бил на макс. Не, там ще рокет, аз снимах. Много гадно се показва. Не, аз не се показах. А какъв митик са взели, видя ли? Не видях. Това много извадни. Те си хило брат, трябва да се му Супер. Интересно е какъв митик има. Кой е взел митика? Той може приятеля мога да го взел. Тогава тук няма нещо митично. Значи е от другия. А другия е от Nintendo. Един от Xbox, другия от PlayStation. Това не е Nintendo. Не, Nintendo е като телефон, ама от всяка страна има две копчета. Абе, не мога да го обясня. Добре. Не мога да го обясня точно, ама... Да, видях. О. Не мисля да играме толкова много игри, но ще опитаме да изиграем по-чко и да... Ако направим една хубава и е дълга, може би ще спреме с това видео на Fortnite, но ако направим... Ако и тази игра направим слаба... Да, но тази игра само няма да е последна за деня със сигурност. За деня няма да е последна, защото в камера винаги играме игри. Да. Но за клипа може би... Ако направим хубава, може би ще е една от последните. Ако направим гадна така като миналата, ще си остане втората. И ако направим 4 гадни, ще... Не, като цяло... Ако направим 4 игри, или ако направим 5 игри, да кажем и 5 умрем, ще спрем видеото. Ако направим 5 игри и поне една линка, пак ще го спрем, защото видеото иначе ще стане много дълго и няма да е толкова интересно. Да, не очаквам да се да ги веда. Примерно 20 минутно видео, може да мисля, че може да изгледате. Но примерно ако седем 40 минутно видео, няма да е много интересно със сигурност. Откриваме цели. Нокна ме.
Добре. Ако правим такива игри, няма да са последните. А то откъде? Ява една батория да я цъкнем. Да, защото тук просто някой вземе оръжие, вие се считате за умрели, защото хем на мостолите и да. Ще играм Battle Royale. Тук със сигурност е по-трудно. Защото сме Diamond 3 играеме. Ние не сме толкова добри. Но на Diamond 3 те не са добри. То просто самия ранг изглежда страшен, защото ете тук и след това са Elite Champion, нали? Ама те тия трите са страшни, а тук до Diamond нищо и няма. Иначе тук Bronze, Silver, Gold, Platinum, Diamond, Elite Champion, Unreal. Unreal е трудно да постигнете Unreal. Но постигнете ли го ще е добре. Или Champion не е толкова лесно. Elite е трудно. Diamond е трудно. Тук колегата наскоро направи Diamond 1. Иначе винаги си бил Platinum 3. Аз съм бил Diamond 1, Platinum 3. И тук наскоро... Diamond е просто... Печелиме и падаме и така... Не така е. И това е един приятел, който иска да дойде, но няма да го инвайтаме, защото ние снимаме видео и той не иска да се снима. Затова просто няма да му приемаме. Да. За после ще стане проблеми. И по-добре е така. След това видео ще заснемем още едно видео, може би. То задължително трябва да заснемем, защото трябва да има видео. И ако колегата каже, че утре го няма, защото утре е петък и може да си ходи някъде, и ако утре го няма, днес ще заснемем повечко, ще качим още едно-две. И утре, може би ще качим 3 за петък, събота и неделя или през ден да ги качваме. Може би през ден ще ги качим. Както се очертае. Да, общо взето в движение го мислиме, още не знаем точно какво трябва да правим и как да правим, но го правим някакси. И първото ни видео на Blox Fruit Roblox е най-успешно. Второто, аз винаги така съм си мислил, че YouTube действа по този начин. Първото видео винаги е най-лошо, второто трябва да е по-добро от другото, но явно просто много зависи как го правим и от съдържанието вътре. Първото видео на Blox Fruit Roblox ние обяснявахме като цяло играта и какво беше вътре и така. Вие ще го гледате най-вероятно. Или вече сте го гледали. Защото огледах 30 човека, а ние имаме 5 абоната, така че повече от половината хора са... То ясно, че повече от половината ми много по... 6 пъти общо взето... Не 6, 27 такова. 27 гледания имаме. Добре, близо 6 пъти повече хора са гледали видеото, отколко са ни абонати. И аз си мисля, че винаги второто видео трябва да е по-добро, ама второто видео не ни беше толкова хубаво. Защото бяхме трима и преди видеото се смяхме доста и бяхме много ентусиазирани, както се вика. Да, и сигурно е дълго и никой. И е дълго и не харесва толкова, може би, но... това може. Още един. Седем? А не, това е машинка. Машинкото на едно. Ще те гърба. Горе, едно държа. Нок. Ей, откъде падна? Аз по тебе ще гора. Какво? Не си. Да, мисля, че това е последната игра, защото... Тази игра, която почваме, ще е последната за Fortnite, защото... Не знам защо, но просто доста игри станаха. Видеото няма да е толкова дълго със сигурност. Имали сме по-дълги видеа. Иска да е писано да игра на Fortnite. Да, както виждате, по никнеймът се разбира. Аз съм Емо, той е Тигър, ама той... Не мисля, че ще иска да си споменава името. Но аз няма смисъл да не го спомена, защото самото ми име е вътре в името ми в Fortnite. Няма значение, ако искаш да
ходи някой си, ще не ме се тая. Не го му се тая, той ако прецени ще го каже. Ако прецени, ако не иска, няма да го караме на сила. Все пак, това не е в избор. Да. Ако не иска да го казваме, няма да го казваме. Защото, иначе, ако ми каже, преди видеото, ако ми каже Мурата, не ми казва името, и аз му го кажа, няма да е хубаво. Затова, просто за сега ще си остане по никнейма, както го виждате Тигъра. Ние няма да му казваме по име. Ще му викаме за сега колега. Другата колега, ако и той желая да си спомене името, ще го спомене. Ако не иска, и той ще му викаме колега. Но от сега нататък те вече на мен няма смисъл да ми викат колега или нещо такова, защото вие вече ми знаете името, то ме е вътре в никнейма в Fortnite, така че... И сега ми се падне на Френзи, защото там ми е любимата локация, пак е далечко. Но да, както казах, не или тази локация и тази не е най-любима за сезона. Да, тази тук, където е това. Вземем от тук, вземем оръжието от сейфа, директно отива в Френзи, да видим какво става. Да. Айде, защото ето тук някъде, ако се лъжа, има бос, който си дава своя проблем и извън призма, който си Това е заради кулата, ето тази кулата. Да. Затова падаме в Френзи и до тогава кулата ще стане, ако той отиваме при кулата, взимаме кола, отиваме там. Ако сейфа е взет, не ходиме никъде, ако не е взет, отиваме там. Да, и ако да е след, после и пишахме, ако дойде. И както казахме, от сега нататък, двамата колеги, ако искат да се споменат името, ще го споменат и ще ги казваме по име, а няма да казваме само колеги, защото така по едно време няма да стане хубаво. Защото ако канал ни порасне и стане по-хубав с повече абонати и си казваме колега, няма да стане нищо. Затова вече от сега нататък двамата колеги може да ми викате му, защото така ми е името и така ми е никнейма. Не мога да викат два, или Иван, както решите. Да, той се спомена името, неговото име е Иван. Може да му викате както си искате и ние можем да му викаме Иван, Ванка, нещо такова не е хубаво, да не го обиждаме. И вече ми знаете на нас имената, когато пуснем коментарите в най-скоро време, мисля. Трябва да се опитам да ги пусна, още не мога. Не мога да разбера как, но като разбера и ги пусна, ще ни зададете някакви въпроси, няма значение. А за другата колега, не знам дали иска да си спомня името, но ако не иска, ще го оставим под прикритие, както се вика. И общо взето, да, вече не знаете имената и просто продължаваме да играем играта. Това ще смена. Старат се младята. И ако се чуете, нека да играем в камера, си викаме по истинските имена. Да не се чудите дали си викаме колега. И говорим си по истинските имена. Да ставаш и си викаме, колега, виж там, колега. Не. Да не се зачудите нещо. Абе, съм този вид, kako ćemo vidjeti šta je. Ай, тук се чух някъде се убиха. Да, там се младят. Нещо биха. Давай, отивай. На бяло. Аз го ръшкам. Убил го. Той има такова. Али, къде е машинката? Братро, кемпи. Мръдни. О, той много машинки дропнал, бе. Една сме направил на оператора. О, долу. Питам го, ето кемпи, ще ме добие. Убия. Кемпите долу, там където ме е марка, точно там са кемпи. Аха. Ма те са много вече. Човек, още ти е сред, няма
То вече на малко. Но нали съм първо оцелиш. Ако имаш мъртъв. Малко го видя. Здраво, бе. Аз го видях просто. Да, се виждаше. Той се виждаше много. Ако се криеш кръста и си цвета, е много лесно да те видят. Тук има SMG. Отивам да взема карта на колегата, колегата, извинете, още не съм свикнал. На Иван или Ванката. По-скоро Ванката ще му викам, защото е по-хубаво. Отивам да взема колега... Малко се заплетох. Отивам да взема картата на Ванката. По-скоро аз вече съм я взел от картата му. И сега отивам да го ребулсвам, през това време ще наема бота. Да, аз го ударих и прецаках нещата. И да, без диска го ударих. Еми, ще изиграем още една игра и ще спираме с това видео, защото не ни е писано днеска игра в Fortnite. Това не е последната игра. И не забравяйте, ако още не сте ударили лайк бутона или камбанката, ударете лайк бутона, слушайте камбанката и ако някой не знае какво означава слушайте камбанката, това означава абонирайте се за канала, но така по-надъхано казвайки. Така че абонирайте се за канала или слушайте камбанката, както искате го казвайте, лайквайте видеото, гледайте го до края ако искате и продължавайте напред с другия клип. Ние ще играем тази игра и ще почнем да снимаме някаква друга игра. За друг клип. За утре. Както виждате, тези не са много добри мисля, но просто ме фанаха неподготвен. Да, много неподготвен ме хванаха и ме унищожиха. Но това няма голямо значение. Ти беше на малко и тук тършно групи. Бях на 150 и той ме удари неочаквано. Ай все пак те гърби и нямаш как. Просто шанс. Да. Както някой от вас забелязва, ние не сме токсик, не псуваме, не правим нищо. Ние просто играем и си говорим с вас. Просто чил и си играме. И да, и ние яко и се забавляваме. Не сме добри, или знаем го, че не сме добри. Или поне днеска не сме добри, защото по принцип, като не снимаме, не знам, ама много по-добри сме от това. Не знам, що е така. Когато снимаме, почти си спадаме ранка, когато не снимаме, даже го качваме, не знам. Сега ще ги убиваме, ама аз представям, сега ще ги убиваме направо. Да. И не знам, що е така. Топа ще гледат да умират и да изкемпат. Ние имахме 1 кил миналата игра, мисля. Дигнам и 3%, ако не се лъжа. Не съм много сигурна точно. Фига някакви. Ай, 2% с 1%. И докато падам, трябва да направя нещо важно за 10 секунди. Както виждате, Fortnite е изключително хубава игра. Ако се нервите, няма да дигате проценти. Ако играете на ранкет или нещо подобно, просто не трябва да се нервите, трябва да сте спокойни и това е ключово. Това е тайната. Долу. Извътре. Абоната ще? Да. 60 нещо такова, 40. Взема помпа спокойно. Отгоре. Пие нещо. Меткитва.
И двама са те. Добре, браво. Да, двамата бях. Добре, няма значение. И без това не мисля, че ще спечелим тази игра. Но надявам се ви харесва този клип. Ако е така, не забравяйте да се абонирате с камбанката и да щупите лайк бутона. От нас, чао, чао и продължайте напред с другия клип.